От тая седмица патенца света е футбол. В четвъртък в Бразилия, там географията, стартира световното първенство, което ще бъде тема номер 1 за всички запалянковци. Дръж! България, разбира се, не успя да изпрати свой национален отбор на първенството. Само няколко опорни точки не достигнаха на нашите левенти, за да се класираме за нещо различно от сепарето в Син Сити. За сметка на това, в трета майка България напоследък също се играят футболни мачове. Само че те не се играят на стадионите, а в парламента и в централите на политическите партии. Вие най-вероятно смятате, че съм олигофрен. Това е категоричен факт. Дори децата в квартала често ми го подвикват сутрин, когато разхождам кучето из парка, облечен по навик в пижамата на покойната ми баба. И въпреки всичко, не е лошо да се замислите. Скивайте сега. ДПС подава топката на БСП. БСП поема топката, опитва се да я върне в полето на коалиционния си партньор. Вместо това шипва в чатала международната съдийска бригада в лицето на няколко американски сенатори и няколко представители на Кремъл. Очаквано, съдиите веднага показват жълт картон за Южен поток. Неприятно. Топката стига до ГЕРБ. Пасо! Те я запращат в тъч, обаче, както виждате, променят в движение тактиката си от офанзивна в дефанзивна. България без цензура очаква да влязат като резерви по време на матча, виждате ги. Атака се канят пък да напуснат този колониален спорт в знак на протест. В общи линии поредната футболна драма, уважаеми зрители. Това ако не е футбол, батка, аз съм златното момче на Илияна Раева. Футбол, който се ръководи от почутото правило на селските мачове у нас. Нема кръв, нема фаул. Футбол, в който ако не шумнеш една баница на съперник, не си никакъв мъж. Футбол, в който участниците по-често се ритат по кокълчетата, отколкото ритат топката. Футбол, в който големия въпрос не е кой и с колко победи, а по-скоро кой? Кой спонсорира отборите? Замислихте ли се? Ако ви е заболяла някъде тук на фонтанелата, значи сте се замислили. Реши. Този месец светът е футбол. А в България парламентаризма и управлението с селска футболна среща, в която накрая двата отбора ще разберат, че са вкарали дозина голове. Но в собствената си врата. Айде, време е да бием центъра, имаме да наваксваме в резултата.